Away, baby. How about me no way? Are you me no say? Are you see where you may? Как се казваше парчето? Give you like me. Как? Give you like me too. В последната десетка има още един незабравим герой. 44-годишният Марин Добрев от Суворово. Третата звезда, която сега ще запее пред журито, е 22-годишният Димитър Катев от село Подкрепа. Денонощни блед, всяко дишане. Мите, сериозно бе, човек, какво се смееш? Търсава, че се денонощно и блед, всяко дишане е квадратче към теб. Не мога. Достатъчно тогава, щом не можеш повече. Give you love still me. I wanna grab bacon back. Oh, I wanna stay them baby back in love. Oh, stay them baby love. Give you love still me. I wanna baby love. Give you love start on baby love. Give me love, stay on baby love. Мой малък ранчо на край света живееше Мери, кълбойска жена от Мери. Къде остави Жери, защо остави Мери, Мери да скърби. What December, and I have moved, one lady, a leaf of me, hello, Cambridge, hello, Mia, I know, baby, please, I want to go. Ами при вас положението всъщност е ясно. Вие минавате напред и тримата. Така че ще излезете от тази страна. Честито, аплодирайте ги, моля. Обичам ви. Екстравагантното решение на журито да допусне обещаващото трио по-нататък в надпреварата има своето обяснение и то ще стане ясно съвсем скоро.